Днес сме тук и няма да е единствения протест заради ниското заплащане, заради това, че минималната заплата от 1 януари става 933 и 50% от пътната агенция ще получават тази заплата, която ще бъде в момента тази, която получават, ще бъде увеличена на 933, което е недостойно, недопустимо и вече няма да търпиме. Според работещите в Агенция Пътна инфраструктура, исканото увеличение трябва да бъде заложено в бюджета за следващата година. А това е единственият начин в системата да бъдат привлечени млади кадри. Заетите в Пътната агенция към момента са 2400 души. Това не е нормално, служители. Не е достойно. Това са служители с дългогодишен опит, които в пек и в студ са постоянно по пътищата. Ако не бъдеме чути, това казахме тук и на протеста, имаме готовност да се съберем и на други възлови места, в един и същи ден, в един и същи час, имаме тази възможност. Защото е срамота хората, високо квалифицирани, образовани и така нататък, да работят при условие, че средната заплата се съобщава 2072 лева, да работят на почти минимална работна заплата. Днешната блокада на магистрала Хемус продължи само час. Протестиращите обаче се готвят за още по-мащабни протести, ако исканията им не бъдат чути. За новините ОНР, Алекс Христов.